Здравейте, приятели на автомобилите! Днес ще ви запозная с третото поколение на Peugeot 3008. Автомобилът има почти същите размери като предшественика си, но все пак е пораснал малко във всяка една посока. Сега 3008 е дълго 4 метра и 54 см или с 6 см повече от преди. Широчината е увеличена с 5 см до 1,89 см, а височината само с сантиметър до 1,64 м. Междуосието е с 7 см по-голямо и вече е 2 метра 74 см. Новото Peugeot 3008 бележи качествена нова промяна във външния дизайн. Той вече е съобразен с актуалните модели, които Peugeot предлага. И наистина вече автомобилът изглежда съвсем по-различен, много по-агресивен, много по-спортен, много по-стилен. Като цяло хваща окото, откъдето и да го погледнеш. Що се отнесе до изпълненията, имаме две нива. При моторите нещата са доста скромни. Предишното поколение имаше бензинови мотори, дизелови мотори и хибриди. А новото Peugeot 3008 се предлага само с мек хибрид, плъгин хибрид и електрическа версия. Мощностите са съответно 136 конски сили за мекия хибрид, 195 конски сили за плъгин хибрида, който ще има пробег на ток около 87 км, и 213 конски сили за електрическата версия с обхват 527 км. Това обаче не е всичко, тъй като предстои да се появят версии на ток с 125 конски сили. Това ще е една версия, която ще има много по-голям пробег и по-ниска консумация на електричество. Ще имаме и версия с 326 конски сили и задвижване 4x4. Това наистина ще е нещо интересно. Какво може да кажем за салона на новото Peugeot 3008? Ами наблюдаваме една еволюция на iCockpit на Peugeot, като тук вече имаме и нови моменти. За първи път в модел на Peugeot дебютира тъй наречения Panoramic Screen, виждате го. Това е почти 22-инчов дисплей, разделен на две зони. В лявата са показанията на примерното табло, а в дясното на мултимедията. Този автомобил е от най-високото ниво на изпълнение, GT, и съответно има и доста интересни седалки, които са одобрени от Асоциацията за здрави гърбове на Германия. Те са с хубава спортна опора и изглеждат изключително добре. Това, което малко разочарова, е, че седалките са с изцяло ръчно регулиране на всички действия и посоки. Какво друго? Много качествени материали, безспорно. Имаме и текстил, имаме и напа, имаме алуминий, пианолак. Наистина страхотно изглежда този автомобил. Що се отнася до местата за хранене на дреболи, те са колкото искате. Разбира се, един подлакътник, огромен, дълбок, с преграда, която се движи. Поставки за чаши. Тук още една ниша, тя е и с капак. Като виждате, ниша с капак. Тук са и изходите за USB заряд. Погледнем и отдясно. Могат да се видят интересното оформление на вратите, използваните материали и още веднъж местата за съхранение на различни дреболи. Ето и един по-цялостен поглед към това, което имаме в автомобила като оформление. Виждате екрана големия и тук един по-малък. На него са изведени бутони за бърз достъп до някои функции, като човек може да си ги персонализира. Новост е промяната на позицията на скоростния лост. Тя вече е на таблото. Освен това, ето тази тук чупка е много интересна. От една страна е стилна, а от друга на нея има няколко физически бутони за функции на вентилацията. Тук е бутона за аварийките, увеличаване и намаляване на звука на радиото.
и ръчната паркинг спирачка. Да видим какво предлага този огромен дисплей, който имаме. Отляво са показателите, които обичайно имаме на привърното табло. Тук може да изведем текущ разход и разход от няколко пътувания. Тук виждаме предавката, която сме избрали, както и режима, в който шофираме. Бяхме на спортен, сега сме в нормален, а сега в еко. Като цяло на дисплея имаме най-важната информация, която ни интересува. Той, разбира се, може и да се конфигурира през екрана на мултимедията, с който се работи доста лесно. Тук имаме бърз достъп до някои асистенти, а тук може да си свалите приложение, което да ви покаже видеоклипчета за това как да боравите с мултимедията на автомобила. Но наистина тя не изисква кой знае какви специални познания. Постоянно имаме и достъп до температурата, ляво и дясна зона. Реално това е екранът, от който могат да се правят настройките. Позволява се персонализиране. Дисплея на водача може да се персонализира. Да изберем какво да гледаме на него. Така ще се вижда малко по-добре. Това е един вариант. Втори с акцент върху навигацията. Трети. Четвърти. Пети. Като тук може да си сложим каквото искаме. Ето, предлагат се различни уиджети. Може да сложим, примерно, температура. И така, тук имаме данни за разхода на база температурата. Питане дали искаме да запазим. Не искаме. Ето, персонализиране и на сензорния екран. Тук също може да изберем какво да преглеждаме. Така. Просто от нас зависи какво искаме да видим на този екран. Като цяло с мултимедията се работи много лесно. Да видим какво се случва отзад. Тук имаме 3 стандартни места. Като екстри, джобове във вратите, доста големи между другото. Мрежички на гърба на предните седалки. Вентилационни отвори. Нишичка за дреболийки. Изход за запалка. Изход за USB зареждане. Разбира се, подлакътник. Няма как съвременен автомобил, в този сегмент особено, да няма и подлакътник. С място за чаши и поставяне на телефон. В случая имаме и огромен панорамен покрив. Той е и люк също така, като може да се отваря. Като цяло отзад не е много широко. Възрастен със стандартни размери се събира. Известен проблем е това, че наклона на облегалката не се регулира. Багажникът, разбира се, с електрическо задвижване. Няма как в този сегмент да е нещо по-различно. Леко разочарова факта, че има сравнително висок товарен праг, така че се налага известно усилие, за да качите товар в него. Другото интересно е, че има разлика между обема на багажника на електромобилите, какъвто е този, той е 470 литра, и на хибридите, където е 520. Иначе тук имаме осветление, закачалки, изход за 12 волта и доста голям двоен под. Сега ще видим и какво предлага той.
Ето, виждате колко неща могат да се съберат в двойния под на багажното пространство. Другото хубаво е, че облегалката се дели на 3 части. Ето, това е конфигурацията за транспортиране на някакви дълги предмети, да кажем ски, някакви предмети за дома. Това е варианта за превоз на един пътник и повече багаж. Така пък виждаме максималния обем, почти 1500 литра, равен под, доста място за съхранение на багаж, за превоз на багаж. Дори в електрическата версия, която, както казахме, има по-малък багажник от тази на тези с двигател за вътрешно горене. Така, вече сме зад волана на новото Peugeot 3008 в неговата версия с базовия мотор, който в случая е мек хибрид. Това ще рече, че комбинира бензинов двигател 3 цилиндров 1.2 с 136 конски сили и електромотор 28 конски сили. Електромотора от една страна той е стартер генератор, т.е. грижи се за запалване на автомобила и да произвежда ток. От друга може да придвижва самостоятелно автомобила при ниски скорости или да подпомага бензиновия мотор при ускорение. Тази мощност на тази голяма кола не е възможно най-добрия избор за тези, които търсят динамика, но за спокойно шофиране мотора си е приличен. Мотора ускорява до 100 за 10,2 секунди при идеални условия. Разхода на гориво 5,5 средно, ако, разбира се, карате икономично. Той се държи по различен начин в зависимост от избраните режими на шофиране. Те се управляват от удобен контролер бутон, който е вдясно от шофьора, и той може да избира между нормален режим, в който сме в момента, еко, при който педала на газта малко оказва съпротива и реално колата не е толкова пъргава и подсказва на шофьора, че ако настъпва така с тази сила, просто икономия на гориво няма как да има. И най-забавният режим би трябвало да е спортен. При него мотора е възможно отзивчив, т.е. педала на газта реагира по-отзивчиво. Сега сме вече в спортен режим. А от друга страна волана става стегнат и по-директен. Това, което прави впечатление, че вече волана една идея по-бързо реагира в сравнение с предшественика. По отношение на информативност все още има какво да се желае, но като цяло колата е приятна за шофиране по завой. Ние минахме пътя от Бистрица към Белчин. Наистина по завоите колата стои добре. Заслуга за това има и окачването. То е преработено, не е с променливи характеристики, но пък инженерите на Peugeot са се постарали да направят една комбинация между комфорт и пътно поведение и мисля, че им се е получило добре. От една страна колата минава доста спокойно през неравности, без да доставя ненужни вибрации до пътниците, а от друга стои прилично на път с завой. Наклона е сравнително малък, а колата е стабилна. Другото, което ми хареса в новото 3008 е новата визия на кокпита. От една страна волана е променен, много удобен, от друга много е важно, че вече дисплеите, на които гледаме основните информации, са дигнати по-нависоко. Имаме една еволюция на iCockpit на Peugeot и сега е далеч по-лесно да намерите вариант, при който виждате дисплея и приборното табло над волана, което всъщност е идеята на iCockpit. В същото време на този огромен дисплей има информация за всичко, което може да ви интересува. Имаме възможност и за бързо включване на Android Auto, което е полезно, за да ползвате съдържанието си от телефона. В случая съм си пуснал радио, активирал съм Waze, все приложения, които са удобни при шофиране. Хареса ми и тази чупка тук вдясно от шофьора, на която са сложени също физически бутони за основни функции на вентилацията, аварийките, усилване и намаляване на радиото.
а вече бутона за превключване на автоматичната трансмисия тук на арматурното табло е изнесен. Като варианти той има един режим драйв и един за ръчна смяна на предавките, който се активира с натискане, докато другите с преместване на контролера се регулират. Имаме, разбира се, и планки зад волана за смяна на скоростите на автоматичната трансмисия. Като проблем потенциален пред новото Peugeot 3008 очаквам липсата на класически бензинови мотори, по-мощни, които да направят колата по-пъргава, както и на дизели, които все още остават без конкуренция, ако търсим една комбинация между динамика и разход на гориво. Но за съжаление те остават в миналото по една или друга причина. Във версията си с електрическия мотор с 213 конски сили и 345 Нм, Peugeot 3008 е съвсем различен автомобил, много по-приятен е за каране, много по-динамичен. Спринтът до 100 става за 8,8 секунди, а старта е наистина впечатляващ, както при всеки електромобил. Голям плюс е и стабилността. Тя е още по-добра, тъй като намиращите се в пода батерии снижават центъра на тежестта и така автомобила лежи по-добре на пътя. И така в това си изпълнение колата е наистина много впечатляваща. Като кросовър Peugeot 3008 има възможност да излиза извън пътя. Затова му помага както клиренс от 20 см, така и трите програми, които могат да бъдат задействани през бутона за смяна на режимите на шофиране. Те са за сняг, за кал и за пясък. Имаме и функция за активиране на асистент за спускане по наклон. Но въпреки това не може да очакваме кой знае колко извън пътя от 3008, той все пак е само с предно предаване. Освен това, надвесите не са толкова големи, за да осигурят кой знае какво преминаване. Реално ъгълът на атака е 18,7 градуса, а на оттегляне 25,7 градуса. Електрическата версия използва батерия с капацитет 73 кВт. Към момента предстои лансирането на версия с 98 кВт. Батерия, която би трябвало да осигурява пробег до 700 км. Батерията може да поеме капацитет до 160 кВт от бързо зарядни станции, като при това положение от 20 до 80% се зарежда за около половин час. Освен това, автомобилът има възможност и да зарежда външни консуматори, тъй наречената функция Vehicle to Low, като отдава до 3 кВт ток или 16 А. Автомобилът използва и ново поколение фарове. Те вече са матрични, като имат няколко нови функции. Най-разпознаваемата от тях, разбира се, е да не се заслепят водачите на превозните средства, които идват срещу колата или биват застигнати от нея. Освен това, при движение на къси светлини с ниска скорост, имаме и осветяване на вътрешната страна на завоя, а при висока скорост тази функция е малко по-разширена. Цените на новото Peugeot 3008 започват от 65 358 лева с ДДС за базовата версия с меката хибридна технология. Плагин хибрида струва минимум 87 219 лева, а електрическата версия с цена 99 691 лева. Любопитно е, че цената на новото 3008 е малко по-ниска от тази на предишното поколение. Разликата е малко над 1000 лева. Ако сравним обаче цените на версиите с меката хибридна технология, излиза, че сега този модел е с над 12 000 лева по-евтин. Заслужава да се отбележи, че Peugeot 3008 влиза в един доста конкурентен сегмент, като има сериозни съперници както за версията си Mech Hybrid, така и за своята плъгин версия, а и също и за електрическата си версия. Ами, това беше краткият тест на новото Peugeot 3008 и неговата електрическа версия и 3008. Още тестове на интересни модели и актуални автомобилни новини
може да намерите на сайта благовил.com и в нашия YouTube канал.